Благодаря ви, че сте тук, че споделяте тази енергия на светлина и доверие. Ако усещате хармония в този момент, подкрепете канала с харесване и абонамент. Това е вашия начин да кажете да на още любов, още светлина, още вътрешен мир. А сега отпуснете се, затворете очи и позволете на гласа да ви води навътре, там, където живее покоят. Седнете удобно. Позволете на тялото да намери своята естествена позиция. И когато сте готови, бавно затворете очи. Поемете един дълбок, спокоен дъх и издишайте. Нека още един дъх да премине през вас и с всяко издишване освобождавайте напрежение, мисли, очаквания. Сега усетете как тялото постепенно започва да се отпуска. Първо раменете, после челюстта, коремът. Нека цялото ви тяло леко се отпусне надолу, като че ли потъвате в собствената си мекота. Представете си, че се намирате на тихо, защитено място. Може да е бряг на море, може да е планина или просто светлина. Това място е само за вас. Място, в което сте напълно в безопасност. И докато вълните или светлината нежно се движат около вас, вие започвате да усещате пространството вътре във вас. Пространство за покой, за яснота, за истина. Бавно насочете вниманието си към емоциите, които понякога носите. Срам, вина, тежест, която не ви принадлежи или е била твърде дълго с вас. Не е нужно да ги анализирате. Няма нужда да разбирате откъде идват. Достатъчно е само да ги усетите като енергия, да ги регистрирате и да ги оставите да се покажат. Представете си тези чувства като сянка или като мъгла. Мъгла, която не е ваша същност, а просто е преминавала през живота ви и се е задържала. И точно сега, в този момент, вие избирате освобождение. Поемете дълбоко въздух и при издишване си представете как тази мъгла леко се отделя от вас. Не насилено, не рязко, а естествено. Като нещо, което вече няма място във вашето тяло. С всяко следващо издишване, мъглата става по-светла, по-лека, по-прозрачна.
другото накрая просто се разтваря. Вие усещате облегчение. Усещате яснота. Усещате, че нещо вътре във вас се подрежда. Насочете вниманието си към най-дълбоката част от себе си. Мястото, където живеят истинските ви чувства. Там, в най-тихия вътрешен свят, има една истина. Вие не сте вашия срам. Вие не сте вашата вина. Вие сте човек, който се развива, учи, израства и се променя. Почувствайте тези думи. Нека вибрират дълбоко, като нова програма, като нов код, който се записва във вашето подсъзнание. И сега си представете пред себе си една врата. Тя символизира освобождението. Тя е границата между старото и новото. Когато се приближите към нея, усещате, че зад тази врата ви очаква лекота. Очаква ви светлина. Очаква ви свобода. Отворете вратата и преминете през нея. Спокойно, уверено, с усещането, че всичко тежко остава назад. Вие навлизате в пространство, изпълнено със светлина, с чистота, с приемане. Тук, в това пространство, вие усещате тялото си по-леко, дишането си по-свободно, ума си изчистен. Тук, в тази светлина, вие си давате разрешение да се освободите от срам, да се освободите от вина, да простите на себе си, да приемете себе си, да се върнете към собствената си вътрешна стойност. Почувствайте как една топла, мека енергия започва да се разлива в гърдите ви. Като нежно докосване. Енергия, която ви казва: вие сте достатъчни. Вие сте ценни. Вие заслужавате спокойствие. Тази енергия се разлива надолу, към корема, към краката, нагоре през гърдите, ръцете, към гърлото, към главата. И навсякъде, където се докосне, тя разтваря остатъците от старите емоции. Оставя място за мир. Сега повторете вътрешно или просто позволете на думите да преминат през вас. Аз се освобождавам от всичко, което не ми служи. Избирам спокойствие.
Избирам свобода. Избирам да се чувствам цял, достоен и чист. Избирам да се приемам. Усетете как всяка клетка в тялото ви започва да вибрира с по-висока честота. Като настройване, като пречистване, като връщане към собствената ви вътрешна истина. Останете в тази светлина още малко. Просто дишайте и позволете на новата енергия да се установи вътре във вас. Тя вече е част от вас. Тя ще ви води, ще ви подкрепя, ще ви връща към себе си всеки път, когато имате нужда. И когато сте готови, бавно започнете да се връщате тук и сега. Усетете отново тялото си, мястото, на което се намирате, дъха си. Почувствайте надежда, нежност, увереност. И запомнете, вие сте свободни. Благодаря, че споделихте този свят момент на покой и светлина. Ако усещате мир и вдъхновение, подкрепете канала с харесване и абонамент, за да можем заедно да разширяваме това пространство на любов и осъзнатост. Винаги, когато имате нужда от тишина, отново се върнете тук. Това е вашето място на спокойствие, светлина и вътрешна сила. Благодарим, че сте част от тази енергия. Бъдете в мир, бъдете в светлина, бъдете в любов. Сега се отпуснете в съня и позволете на светлината да ви обгърне.